заради някакви свои реалии и тем подобни. Ти знаеш ли как работи нашето съзнание? Където и да ни потиква, винаги има някаква мотивация. И дори когато ни потиква просто към свински постъпки, ние винаги имаме някакво оправдание от съзнанието. Тук знаеш ли, дори не толкова заради какво, макар че сега и за това ще поговорим. Тук самата идея аз имам право. И ето, когато човек се съгласи с това, край. Знаеш ли, искам да уточня един момент, защото той сега беше интересен. Значи, оказва се, маниак. Това не е диагноза. Не. В такава форма няма диагноза. Както хората са свикнали да го наричат. Да. Ето, сериен убиец, маниак, но това не означава, че при него има диагноза маниак. Не може ли, не знам, или може да се постави? Не. Аз, както казвам, по-скоро това е такъв обичаен термин, който обозначава определени действия на човека. Тези, които описа. Да. И разбираш ли, когато казваме маниак, защо го казах? Тоест има някакви психични разстройства, за които малко по-късно ще поговорим, характерни все пак за маниака, защото е ясно, че нормален човек не може да си постави за цел в живота убийството на хора, убийството на деца, причиняването на болка и страдания на други хора. Но ето, ако говорим точно за сектата на Дворкин, аз се връщам, защото ги наричаме маняци, дори според онова, което вече казах. Точно тази идея за превъзходство, правото да се разпореждаш с съдбата и живота на другите хора, тя е в основата на тяхната дейност. Те са решили, че имат право да решават кой в какво да вярва и как да вярва. Те определят кой от нас е опасен за обществото, а кой не е. И правят това, лепейки на хората етикета сектант. Всъщност, ето относно идеята и мотивацията, за която ти говореше, ако се обърнем към историята на известните серийни убийци и маняци, те винаги са вярвали, че прочистват обществото от недостойните хора. Не е изненадващо, но струва ми се, някъде това вече сме го чували и то не един път. Да. Ако отново се върнем към сектата на Дворкин, към тези именно маняци, то лепейки етикета сектант на някои хора, това как го обосновават? Ние спасяваме обществото, ние защитаваме обществото от опасни хора или от потенциално опасни хора? От раков тумор в обществото? От тумор, да. Тоест от опасните или потенциално опасните. Точно така повечето от най-известните практически всички маняци и серийни убийци, те са убедени, че прочистват обществото от недостойните. Това могат да бъдат бездомници, могат да бъдат проститутки или красиви жени, защото те потенциално могат да бъдат проститутки. Това могат да бъдат юноши, момчета, защото те могат да бъдат потенциални престъпници в бъдеще. И за това всички маняци, те са такива чистачи. Те спасяват обществото чрез зверските убийства на онези, от които го спасяват.